някакво CSS. CSS-а го пишем за цялото име е Cascade Style Sheet. Де-факто с него украсяваме страницата. Ето от миналия път пак си създаваме един HTML документ. Значи един CSS може и да се пише тук в header. Пишем просто един стайл. Ето тук пишем CSS. Можем да си направим нов файл като CSS. Ето даже new. Ето CSS и правим един нов файл. И го слагаме тук като един линк към него. Да може тази страничка да си дърпа от него. Но днес ще се запознаем с най-лесния начин да слагаме CSS-а при таговете. Какво ще значи това? Да кажем, сега си пишем един hello, един параграф hello. Ето, най-обикновено hello. Сега за да го украсим малко, пишем вътре style и да му сложим, да кажем, цвят червен. Color, това обичам също на Dreamweaver, че каквото напишеш, да напишеш две думички и ти изкарва възможностите. И както и цветовете, можете тук да си гледате, а не да пишете думи или да пишете RGB-тата им и така нататък. Да кажем, ще го направим червен. Ето, стана ни hello червен. Искаме да го направим по-голям. По-голям да стане, т.е. сайза трябва да му пипаме. Думата е font size 40 пиксела. Да, за да ги отделим стайловете, ето, трябва да пишем си нещо, точка и запитая следващото, точка и запитая следващото и така нататък. Ето, става ни голям hello. Следващото нещо, да кажем, искаме това боди отзад, бялото, да ни бъде жълто или някакъв друг цвет. Тук си пишем style, background color, взимаме color, някакъв си жълт, ето е хубав жълт и ето ни стана ни жълт. Така, сега ето hello, да кажем, да го сложим и в средата. Или нека той се стои наново, че да ни се натрупа. Ето да кажем, правим си един параграф нов, пишем center и му слагаме тук стайла, за да го направим в средата. Думата за да го направим, трябва да използваме текст, align, ето, center, штракаме си, го в центъра. Тук да ще му сложим един font size малко по-голям да бъде, 50 пиксела и той да се вижда. Добре. Следващото е да си сложим пак един параграф. Тук ще напишем border. Да направим параграфа в някаква рамка. И пишем style, border, 1 пиксел, солиден цвят, черен. Да видим какво ще стане сега. Ето изкарани бордера с тази рамка. Нека този бордер да го направим, вътре текста да го направим малко по-голям. Font size 20 пиксела. Даже 60 пиксела ще го направим да се вижда. Сега да му сложим стил. Font style и да бъде наклонен. Ето, наклонихме го и така. Нека сега този цвят да го махнем и да сложим снимка вместо него. Пак тук си пишем на бодито background, image, browse, нещо от компютъра да вземем. Да кажем download някакви снимки. Има ли?
Тази не е American Sniper Poster. Това да го вземем, сейфваме, рънваме пак и ето ни го постера. Сложи ни го бекграунд. Добре, това е от мен за сега. Следващия път ще се запознаем с вече малко по-красиви неща да направим. И това е от мен. Благодаря ви за вниманието.